Господин Нанев, има ли живот на Марс? Живот на Марс. Една много стара тема. Тъй като винаги учените са въртели, езика е вървял към този зъб, да. Болен зъб, да. Защото вече Марс е болен зъб, защото сега, както се оказва, няма. Сега на този етап сондите показват, че няма. Сондите, които на нас ни показват и до които сега, ние виждаме. До сега. Да. Нали? Нататък не знаем какво ще последва. Много обичам да цитирам Слава Севрюкова. Тя казва, някога на Марс виждам, е имало живот. И след време ще се докаже, че това е така. Ванга също говори за тези същества, които са били близо до нас и пътуват оттам до нас. Една от регресиите показа, че някога на Марс действително е съществувал разумен живот. И то е преди на Земята да се засели живот. Преди Земя. Много, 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 много назад. Тук е епохата на динозаврите, когато на Марс се вихри живот. Защото напоследък и учените доказват, там е имало следите, геологическите следи от наличието на реки. Техните корита си личат много ясно. Езера, морета на Марс. Сега няма вода. Водата се е изпарила. Магнитното поле на Марс е почти унищожено. И тук беше една фрапираща регресия. Може би трябва да кажем какво е регресията. Може би, защото... Кажете, да, на мен не ми е много ясно, признавам си. Да. Регресията, и после да се върнем на Марс. Да. Регресията е пътуване назад във времето, като се изследва съхраненото в човешкото подсъзнание. На съзнателно ниво ние не носим информация, но дълбоко в себе си от миналото наше съществувание или от минали наше съществувание могат да бликнат спонтанни информационни потоци, които разкриват много неща. В регресия понякога се проговаря, когато се стигне до дълбоките нива, на непознати езици, неизучавани езици. Не е задължително да бъде хипноза, регресията. Значи, искам да казвам за хипноза, за да разбират много зрителите, да ги насоча какво е регресията. Тоест, привеждане на човека в сън или на границата на съня, или така нареченото алфа ниво, когато се отварят скритите информационни потоци вътре в него, иначе потиснати от мощното съзнание, което властва. И тогава, чрез тези проучвания, започва, аз систематизирам от 30 години такава информация. И много пъти, решавайки проблемите на определени човешки съдби, попадахме инцидентно на животи на други планети. На животи на други форми, на проявление на други форми на живот. Аз ги документирах, систематизирах и от през годините, от пресечните точки, които ги свързваха при различни хора, които не знаят предходните как са представили тези светове, се оказаха повторения, аналози. Няма как случайно да съществуват тези аналози. Спомени от предходен живот в космоса. Спомени от странни форми на живот. Спомени от живот в летяща чиния. Спомени от живот на Марс. Да, спомени от живот на Марс. На Марс. Да. Да. В една от регресиите се оказа, че човека, който възстановяваше спомени, се видя като представител на космически свръхразвит разум, който е хуманоиден. И те са заселили Марс и са изградили своя цивилизация. И най-изненадващото беше, че след време тази цивилизация рухва. Болката, нашата цивилизация, това, което говорихме преди малко, цивилизации, които са рухнали на Земята. Да, разрушена от една война, при която се стига до свръхмощни оръжия. Цивилизация, която комуникира с други форми на разум от космоса,
Да не казвам Космическа федерация, да не говоря, защото ще звучи съвсем мъгляво, ако въведа и тези понятия. И в един момент извънземните представители, когато виждат как се разбива живота на тази планета, се оттеглят. Между другото, също става в Атлантида, също става в Лемурия, също стават другите земни цивилизации, които са разрушени по подобен начин. Цивилизацията се срива, градовете са разтопени от взривовете, оцелели са, каза човека, който възстановяваше, единствено някои пирамиди, някои по-крупни постройки. Да, учените от, чрез сондите в Сидония говорят за следи от 12 пирамиди на Марс, от лицето Сфинкса на Марс, което е. Неща, които се припокриха, поприкриха по-късно поприкриха, от, да, от изследователите от НАСА, които първо откриха тях, комуникираха ги изненадани, после се каза игра на светлини и сенки. Това е абсурдно. Това е нормалният процес за скриване на информация, която е неудобна и необяснима на този етап от нашето развитие. И отива в архивите. След време се разбира истината. Ние говорим тук и за информация от разкрити архиви на НАСА след време, които също потвърждават това. Оказва се, че на Марс е имало живот някога и то е унищожен. Аз съм, признавам ви, скептичен към регресиите. Може би е въпрос на знание от моя страна или някакъв скепсис имам. Нормално е, приемам. В книгата вие казвате, че по принцип книгата ви представлява като един вид пътеводител за регресиите. От друга страна казвате, че регресията е изключително динамичен процес. Със скептицизъм ще ви попитам. Какви са формите на живот по принцип сред Вселената само от гледна точка на регресията, според регресията? Ами аз вече изброих някой от тях. Енергийно-полевите същества. Те се срещат в много регресии. Хуманоидните същества. Хуманоиди от земен тип. Т.е. много близки до нас. Изградени на въглеродна основа. На клетъчна основа. Ние когато се питаме какво представляват извънземните, ние не знаем техната структура, техния строеж. На каква основа са изградени? Дали са също на въглеродна основа като нас? Т.е. основното градивно ядро е въглерода. А може би на силициева основа? А може би на друга основа? А може и на сярна основа? Защо? Защо сярна? Защото напоследък бяха открити форми на живот на Земята, най-елементарни форми на живот, в океаните и то на големи дълбочини, където няма никакъв достъп на светлина. Светлина и кислорода. Живот на сярна основа от подземните, под океанските гейзери. Да, да. Там се оказаха елементарни микроорганизми на сярна основа. Значи тук и няма тук фотосинтеза, да, там да. Има химиосинтеза, а животът продължава. Ах, на къде вървим? Форми на живот, анаеробни, които са открити в близост до вулканите. Това също изненадва. Анаеробни значи недишащи кислород. Да, да, да. И въпреки това те съществуват. Какво остава за този огромен космос? Да няма и там подобни проявления, не само ниши, а може да стигнат чрез тяхната космическа еволюция и до по-усъвършенствани проявления. Да, и някои от тях да са тук, край нас, с техните летателни тела. Впрочем, вие попитахте за типовете цивилизации. Да. Тук отново ще се върна към Слава Сиврюкова, която направи една уникална класификация. Тя каза: извънземните цивилизации за мен са два основни типа. Едните са технически и вие ги виждате тук с летящите чинии. Вторите обаче са духовни. Те не се нуждаят от летящи чинии и от никакви други технически пособия, тела, с които да пътуват до нас. Те могат да пътуват по ментален път, да се пренасят. Тя го правеше.
Значи, това са хора като Слава Севрюкова, като Ванга, които са изпреварили хора на бъдещето. Както и Тесла. Казвате и за Тесла също. Тесла, уникален Тесла. Пишете за Тесла, че той също е контактувал. Да, да, да. Тесла изповядва, той споделя и това се опитват на тая основа да го дискредитират, че бил не вред, защото контактувал с извънземето и те му спускали откритията. Изглежда го правят това. Обаче не с всички. Контакта с извънземето не се извършва от всички. Избор. Имат избор. Тук някой би поставил въпроса. Добре, а как избор? Защо избор? Как ни избират? Аз бих попитал. А нима Бог е контактувал с всички? А. Да. Да. Е, не слагам знак за равенство между Бог и извънземето, защото извънземните имат свои висши покровители, аватари небесни, да, да, които стоят над тях. Въпреки, че има един текст в Библията, който казва, че Бог контактува чрез пророците си точно с хората. Така, точно така. Това го пише Библията. Да, да. А в последно време чрез сина си. Чрез да. Вяра, нали? Това е гледна точка на християнството. А хайде да се запитаме, този син откъде идва? Не идва ли от небето? Библията говори. Той... Естествено, то го пише съвсем ясно. Да. И от тази гледна точка той е извън земята. Да. Но това пък е другия въпрос. Защото ние говорим извън земята. А земята къде е? Мечта е в космоса. Тя е в космоса. Това си е нашето понятие. Извън да, земята. Да, да, точно. Ние сме космически тоест, същества. Това е едно, да, да, да. Много интересна интерпретация. Да, така е. Свърх елементарно да се сетиш, но никой не го е формулирал до този момент. Е, затова аз работих с години, за да стигна до някои наблюдения, изводи и да имам смелостта да ги представя. Защото когато казахме Тесла, без да слагаме тук знак за равенство, Тесла променя нашия живот. Да. И Тесла стои в сянка. Да. Неоправдано. Кой не знае за Едисон и неговите открития? 1000 открития. И от всичко това той се възползва. Точно. Тесла не. Тесла е човека на бъдещето. И ние нямаше да направим тези предавания сега, ако не беше Тесла. Да. С неговия променлив ток, с неговите открития, които изпреварват Едисон многократно. Подготвя. Пак има нещо балканско в цялата тая работа, защото той е сега балканец. Просто ма сърби. Да си кажа нещо. Да. А подготвяме едно предаване за Тесла с Иван Тренев. Да. Той ми донесе една снимка. Е, няма да казвам нищо. Но доказваме, че има български корен. Аз самия ценя много Иван Тренев и той ми е приятел, трябва да го кажа. И аз се покланям над смелостта му да разкрива. Да, много е смел. Да шокира, много е смел и шокира, да изненадва и да хвърля в неведение постулатите на мъститите учени. Докара кръщеното свидетелство на Тесла и аз с невероятен скепсис подходя веднага, естествено. Викам, каквото е. Така е, наистина. Пиши друго вътре. Има български корени. Намерихме снимка. Тесла в младежките му години. Облечен в... Не, няма да кажем, че... Трябва да го кажем в предаването. Доказва се, че той има български корени. Нищо чудно. Ами той е харватин. Харватия е била част и от нашата територия по времето на Симеон. Дори ще кажа, това ще е кажа, така. Ще кажа, че нали, не пирам много. Те са в народно носия. Младежките му години. Да. Свързахме се с специалисти, етнографи, професори, които се занимават с тази тема, да кажат каква е носията. И каква е? Казаха каква е. Няма да кажа сега. Казаха какво е. Да. Доказваме го. С снимки. Това е чудесно. Да. Ставаше въпрос за Тесла. Това говори, че света се развива. Да. Не стои на едно място. Да. Да. Разпадат се стари схващания. Да. И колкото повече има смели хора, и то, опирайки се на сериозни изследвания, толкова по-бързо ще върви нашия прогрес. Иначе... ще бъде блатно състояние. Много ми е интересна една друга тема, която... Едно блато в космоса. Да. Опасно за Земята. Да. Която се засяга в книгата. Проговаря на непознати езици. Да. Така наречените гласували. Да.
Или ни казал нещо повече за това? Гласолалия, най-старите документирани проявления на това явление е в християнството. Христовите ученици, апостолите, когато след разпятието и възкресението се разпръсват по света, те чудодейно, незнайно как, започват да говорят на непознати езици. Чудо. Гласолалия, попадаме на нея и в регресии. Имал съм и публикувам такива случаи на хора, които говорят на изчезнали езици и после превеждат с лекота. На хора, които говорят за на езици, които никога не са изучавали, но понеже правим и запис на цялата тази процедура, след време шока е много голям. Какво се случи с мене? Как така говоря на немски, без да съм учил немски? И превеждам от немски, без да разбирам немски. Нали? В регресия аз тук публикувам дори песни, които са пяти на непознати езици. 170 страница, мисля, че. Да. Така че това е едно явление, което намира своите потвърждения и по пътя на регресията. Най-задълбочените регресии, които са в най-дълбоките тета или тита нива, тогава няма спомени. Тогава се говори на непознати езици. Информацията е много задълбочена. Темата за непознатите езици е много дълбоко засегната в Новия Завет. Апостол Павел го споменава това до първото си послание към коринтяните. Има една глава, 14 глава, която почти цялата е посветена на тази дарба на духа. Но там има едни нюанси в текстовете, които на мен ми е било интересно да го изучавам това нещо. Да, казва се, че това е дарба на Святия Дух. Но в същото време Павел задава въпроса, добре, де, каква полза има, казва, да говориш, ако хората не те разбират, няма ли да те помислят за луд? Да ви попитам, имат ли души извънземните? Аз приветствам скептицизма, защото за мен то е водещо начало. Аз самия съм скептичен към тези неща. Да. И когато фактите ме опровергаят, тогава ги публикувам. Да. Така че дали имат извънземните души? Да, оказва се, че имат. Доказва го регресията. Единствено регресията. Между другото, ако погледнем в някои решения на Ватикана, там е много интересно. Ватикана отдавна взе, от преди няколко години, становище, взе становище, че извънземните не са чада на дявола. Това е много важно. Това е много интересно. Не съм го знал. Да. Ватикана има своите изследвания. Говорим за душите, религията и какво пък, защо не и за Ватикана в нейните търсени изследвания в тази област. Фактът, че не са чада на дявола, означава, че те могат да бъдат обект на изследване. Ние от позиция на Ватикана не сме в нарушение. От източното православие не знам. Ясно. Да. И по-добре. За да продължим напред. И така, оказва се, регресиите доказват, че извънземните не са лишени от тази енергийно-полева съставка, наречена душа. И по време на тяхното съществуване, това е разумното ядро, което носим ние и което носят и те. Независимо под какви форми, проявления, разновидности се реализират. И когато бъде унищожено физическото тяло, дали е тяло на хуманоид, на плазмоид, на етерно същество, на медузоподобно същество, на разумен кристал, душата остава. Остава. Тук се поставя един голям въпрос. А какво става с онези енергийни тела? Да, имах такава регресия. Аз съм етерно същество, твърди човек. Вижда и живява в регресия. Добре, твоята функция приключи. Мисията ти приключи там в космоса. Какво става с теб? Отговор. Аз излизам с душата си от това тяло. И къде отива тази душа? В духовния свят. А какво става с енергийното тяло, което ти обитаваше?
т.е. ефирното същество, казва, то остава. И част от душата остава там. А друга поема с мен. И това се повтаря в няколко регресии. Няма ли някаква форма на систематичност? Питам се. Има. И най-интересното е, че точно душите ни свързват с извънземието. Ние казахме разума. Да, душата е носител на разум. Колкото е по-висок разума, толкова по-на високо ниво са и нашите връзки с другите форми на живот. Колкото е принизен разума, ние затваряме вратите към него. Има някои вселенски закони. Регресиите ги разкриват. Един от тези вселенски закони е, че по-висшата форма на живот задължително помага на по-нисшата форма на живот и разум. За това обяснява какво правят онези летящи тела тук. И не само летящи, и други форми на живот тук. Плазмоиди, разумни същества. Под формата на плазма, които се явяват. И които реагират не само с разум. Те реагират и с интелект. Те могат да се защитават, да се отбраняват. Ето типичния пример, когато някои от изследователите на Антарктида виждат плазмоидите, които излизат изпод леда, вадят пушките и стрелят в плазмата. Плазмата отвръща и ги изпепелява. Какво правите вие? Как така ще се опитвате да унищожите тези нещо, което не познавате, и то по толкова примитивен начин, да извадиш стрелата и да пуснеш срещу извънземния стрела, да мислиш, че ще го унищожиш. Толкова различни светове. Но пък получават възмездието за това. Да. Дават им урок. Не правете така. Ето, това поставя много-много въпроси. Душата като посредник, душата като носител на разум и степента, на която тя е носител на разум. Защото и ние би трябвало да се степенуваме тук на Земята, така както направихме класификация на извънземните форми на разум. Защото и при нас степените са много различни и не винаги по-висшата степен стои по-нависоко, а много пъти обратно. Нишата е горе, висшата е долу, една голяма земна бъркотия. Да, има го и това тук. Докато ни се наместят тези пластове, ние не можем да отворим път към космоса, към разумния космос, към разумните същества, които не са самоцелни и не идват да ни завоюват. Само си представете, те идват да ни завоюват. Що за безумие? Как може такова разсъждение? Ние да тръгнем да завоюваме мравките, да завоюваме пчелите, защо ще ги завоюваме? Или крокодилите. Но то е толкова нелепо, толкова себично, егоистично и ограничено. Ама това се вихри в филмите, в медиите, в умовете на хората. Не сме готови за контакт с разум. Що годе разум дори, да не говорим за виш разум. Защото у нас не винаги го има. Много ви благодаря за това, което каза. Това е нещо... Чак потреперих. Да, на самия край да ви попитам... Господин Нанев, има ли бъдеще човечеството? Зависи как ще продължи и на къде. Тук е много интересен момента, че самите събития, които се състоят тук на Земята, според регресивните изследвания и според езотериката, и според някои проучвания, първо се разиграват и планират в духовния свят. И после в материалния свят. Тук е въпросът как големите прорицатели разкриват бъдещето, като проникват в духовния свят и виждат тези замисли, тази програма, която се задава на човечеството, и после казваме позна. Не, не позна. Разкри, разкодира и ни подготви за трудни изпитания. Впрочем, пророците и те правят същото. В трудни моменти за човечеството се отварят портали, контакти, врати към извънземните форми на живот. Темата е много голяма, защото работя и за Атлантида. И там се оказва, че в периода, когато Атлантида по пътя на регресиите, Атлантида е изправена пред погром, много активна намесата на
космическите същества, с които атлантите някога са комуникирали. Всъщност те изграждат тяхната цивилизация. Атлантите са продукт на извънземието. И така е и при нас. Когато има изпитания, трусове, дори огромни земетресения, аварии в централи, атомни, забелязва се наличие на, на летящи чинии там. Или войни, също, по същия начин. Опит за не намеса, но наблюдение и предпазване, или няколко случая има тогава, когато е на границата човечеството пред атомна война. И блокират апаратурите. Да, не може да се изстреля ракета. И се вижда горе летящата чиния как стои явно от разстояние, да. Не допуска. Еми, не беше ли това също, което, за което говорихме и при нашия скромен контакт с извънземните? Ние сме тук, за да ви пазим. От кого? От вас. Нуждаем се от опазване. Ако искаме да се съхраним, ние трябва да поемем към един по-различен път. Сега ни вървим по най-добрия начин, за съжаление, най-добрата посока. Път към усъвършенстването, към опознаването на себе си. Ние не познаваме човека. Ние не познаваме себе си още, с всичките тъмни и светли страни, които са в нас. Човечеството не работи в своето самоусъвършенстване достатъчно, за да бъде готово за един щогоде приемлив контакт. А тези контакти не са спирали, но от страна на най-често на извънземните форми на живот, не от наша страна. Истината е достъпна само за свободни. Може би това е част от новия път, за който вие казвате, по който трябва да се стремим. Да бъдем свободни във всеки един смисъл. И да потърсим себе си, може би. Не знам. Много добре. Господин, много добър цитат от книгата. Господин Нане, благодаря ви за участието. Ще ви очаквам отново. И аз благодаря. А ние няма да бъдем свободни до тогава, докато не преодолеем ограниченията в мисленето, шестващите страхове, които ни затискат от всякъде, и едно излизане извън общо приетите норми, ограничения, правила. Разумът изисква наистина една голяма освободеност на човешкия дух. Благодаря и аз. Благодаря.